и Сина, и Святаго Духа, сега и всякога, и винаги във вечни векове. Амин. Отче наш, Татко наш, който си горе на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. На същия хляб давай ни всеки ден и прости ни наши грехи, както ни прощаваме. На наши длъжници, не на услава и Боже, да попадаме в изкушение, но избави от лукави. Защото е Твоето царството, силата и славата на Отца и Сина и Святаго Духа сега и всякога и винаги във вечни векове. Амин. Благодите Небо, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты жена и благословен плод чрева твоего, его спаса, родилась и душа наша. Господи Иисусе Христе Божий, Татко, благослови нас и тези Твоите дарове, които ги приемаме, Твоето велико наслаждение. Насищай с аромации, с Твоите земни вечни любви и Господи Боже всички да получим и Твоето наслаждение. Амин. И надя да ми ще ви кажа понещо с тем. Господ, откри на своите очи и чак тогава го разбра, че той сляза в него. Веднъж свети апостол Тома, кажи ни Господи от Отца и Стивен, Филипи, Филипи, толкова своим съм с вас. Не си ли познати, че Отец е в мене? Ясно. И сега им казвам, те разбрали. Сляза от небето, доди, бомбардира, извърши делото, което Бог, Отец, Сина да го свърши. И оставя подготвят своите апостоли и ученици да продължават делото напред в лице на тях и на нас свещените до второто пришествие. Борба ще бъде. Борба ще бъде. Трябва да бъдем бодри, будни, трезвени, да се борим с злото. Победим ли в нас злото си? Победи сме цял свят. Победим ли? Да бъдем верни, твърди, да поголюбим във вярата, надей се в любота. Щом като ние в себе си, да, че знаем, че сме верни, няма да отпускаме, значи да надвива злото, надвивайте злото с добро. Като се борим с тази черна, страшна ужас сатанинската, щом ние сме, победили се. Зато им, нека Бог да даде целия свят. До втората жертва, тъй ще бъде. Я леко дейдеш. Но той победи. Който вярва, който вярва, той има вече страх Божий. Има, значи, и сили да се бори с зло. И за този начин ние християни трябва да бъдем, значи, внимателни. Много тук на света. Той, който го прави, он е лошо, ми няма да го прави. Свети Иван Богослов казваше. Който прави добро, угоден е на Бога, служи на Бога. Който прави лошо, той значи дявол. Зато и сега дяволската борба с християнската на земята, докторото все ще прави. Бог да ви дава здраве, дръжте се вярата, ще бъде. Варна ли да запомните това? Виждате ли тази църква тук? Виждате ли? В която днес се църкувате. Точно преди, сега съм 60 годишен, 50 години, 100 сълзи тук бяха проливани от тези очи. Пиеха ма тук директно учителките в тези стаи. Тук, бой, тук, това беше класна стая. Чуйте, чуйте, да го запишете, а сега записвайте и снимайте. Ето, видите, той беше класна стая. Той беше коридор. Тук ма биеха турчета и учителките, червените, които учиха децата на безбожие,
Голям бой беше в тези стаи. Е този, който ви говори сега, брати и сестри, рони си детски сълзи. Не може да се оплаче на него. Сутрин ма дига 3 часа. От 3 до 7 църква. Ела да биш, каза камбаната, от вечера отиш да биш камбаната там. Тук биш камбаната. Отивам да бие камбаната, директора западал сега и казва, ела малко в класната стая. Аз бягам с Ботинска, Бог да я прости. Беше вярващо учителка. Каза, бягай, ще те бие директор. А ако не бие камбаната тук, бях 10 годишен. Като бие камбаната, ремонта почваше вкъщи. Той беше млад. Той не бие камбаната тебе. Викам, страх му, директор ще ме набие. А от мен не ли те страх? Ако бие камбаната, ям бой другия ден от класната. Ако не я бие, тетек има в къщи. А пък те имаше три момиченца, деца на комунисти. Те тъй правеха да ми дигнат нервите да ги обиде и отиваха и се оплакаха към своите родители, че съм ги набил. Което не беше истина. Аз се кръстя татя молица, не съм ги бил. А те нарочно ги поощряваха да лъжат, да може пак да се изпросваме от стария. И един път се досък, казах на директора, аз така ще направя ти да си жив и здрав, ти учиш ще го направя манастирник. Така аз се откачил, той каза няма да има църква след 10 години. Вие ще бъдете, каза, пратени като индианците в резервати. Вие ще бъдете, каза, само в историята ще се говори за вас. Викам, историята ще говори и за вас, ще говори и за мен. Как ще говори? Той беше спасен учител по история. Чува да си викам за този Владимир Радомир. Чувал съм. Когато той се застъпва пред баща си, Самуил, татко, не го убивай. Той му казал, сине, Владимир Радомир, дай да го очисти този Иван Владислав. Той ще те ликвидира, бе. Не, татко. Ей, аз съм цар, бе. Дай да го очисти, бе, той ще учи. Не! Как татко не го убива? Владимир Радомир се застъпва за своя братовчет като деца, Иван Владислав. Като умира, кой умира? Самуил, като видял 15 000 войска ослепена, той получил разрез и умрял. Тогава Гаврил Радомир взима властта. Иван Владислав, значи какво прави? Вдига си кряжеските войски и убива своя братовчет. Ама има един свят човек, пак Иван. Кой е? Иван Владимир. Преди няколко дена му празнувахме него ден. Той пък бил зет на кой? На този, на Самуил. И он е, за да не би зет му да вземе престола да се отмъсти, казва, ела, че си един свещеник, да разговарям за бъдеща економика на царството. Той го усетял, че ще му отнема живота. И като отива Иван Владимир, той е наш мъченик и светец, той ще носи като княз оръжието. Нима викай за хубаво, ти има викай да ми отнемеш живота. Иван е дигнал с меча да му отнем главата, не можал негови меч да работи. Той изванял. Своя меч казал, на братко, ето моя меч, как хубаво работи, удържи ми главата и му отрадал главата. Аз запървайте, добре, аз ще запървай. Ще приказвам. Ето ви, ви запървай. Тази църква беше класна стая. И тук голяма ремонт съм. Голяма ремонт. Тук голяма ремонт беше.